Що е на глава писано на камик не иде? Предаде ме рога. Лесно ме предаде. А ти какво си очаквал? Той себе си предал за тебе. А, не е така. Той щото не искаше да го забират. Да рече кога лага, кога би скриптя, че ще ми служи верно до гроб или сега като се слабчеше и молеше за по-велик господар, това да рече. Ай, колко е велик, а господар? И винаги е толкова велик, за колкото го имат другите или си има той самият? Не лъгах нито преди, нито сега. Така е. Искам тук при вас да съм, но не разкрих колко високо стои с досата ви и не те сравних, нито сравнявах. Да, Тицо, измами го, но без да излъза. Измами го с помощта на истината, господар. Това е най-съвършената измама и винаги сполуцва. Инак как ти да го бях лъгал, може се да се досети. А защо пожелава тук при нас да останеш? Верно, при князо ще чеш да ти бъде по... По-всякакво. А, те. Защо ли? А може би защото сте щастливи люди. Ти с тази добра гризовница и хубавица, която мигом ме набрази. Заблуди се с тебите за... И тя щастлива с теб, сред усата ти е стедра, строга и любопитна към всичко. Стоя вътре, си и вън от теб, а двамата щастливи с целият детро. Е, стига, Карно, разбрахме, стига. Пу, да се не знае как ви ниже. Що работиш, бре? Ще се обявява. Хайде вече! Тетко Видо, от този ден, кога се не знаеше, ни ударат хиромейците и кой ще оцеле. Решаваме се те на цело се и решихме да ви обявиме тайната. Понеже защото кога имаш някаква голема тайна, все едно я немаш, докато я не покажеш. Защото що е тайната? Нещо, кое се къта и се не подава на общо забелезване. Арно, ти си имай тази ти тайна. Никой като те погледне вънкашно няма да рече, не, той е тука, се различава от ония тамо, понеже той тук има една тайна, а ония тамо нема. И обратното. Обаче пак от мене да го знаете. Речеш ли да я обявиш тайната, тя пак си остава огромна. Обаче вече ни най-малко не е тайна. Има едни такива особени работи, дето не може и едното и другото. Може само едното или само другото. Защото какво е една явна тайна? Имаме се с Дунето и си искаме за семейство да си направиме. С ваше разрешение и одобрение. От мене да го знаете. Това ми някой иска разрешение, как да е. Обаче, щом ви иска одобрението, значи много силно ви почита. Ей, де со при малко да е, тръгна да обадиш една тайна, па ни изрече две. Хумо да текне до сега, че ни чак толкова почиташ. Па и аз до сега по нищо не съм се ни усъмнил, нито досетил. А ти? Е, що и аз съм? А ти какво добре такава? Е, ти така! Ама, ти знае ли, бре? Първо искам вашето одобрение. Разрешавате ли да ви целивам ръка тържествената? От мене да го знаете. Кога ви някой целива ръка тържествената, той не е само решен, а решен съдбоносно и завинаги. Абе, ти можеш да си всеки, обаче аз още не съм, а! Без нищо я вземам, без крикя я вземам, без всеки ти дарове и имоти. Как си е, така я вземам. Арно, она заслужава, остава и ти да заслужиш. Кажи да, предраго, моли ти се, момчето! Е, па я видим, че се моли, де, кога са я молех се да ми беха давали. Ама я се казвам лесно да. Лесно да, ден доплатне да. Нека право покажа да заслужи, устои и тогава да. Готов съм, на всичко. Ако ви река, що става тук? От тези ти гърди, необятно. Да е стане нещо по-обятно, да ти повервам. Стане, на всичко. Речи що? Зима да мълчиш до първи снег, дума да не обереш, думица, това. Глумиш се, глуми се. Никак, продумаш ли, нема за теб, това е. Па що е това, нищо е това, не само за мен и за всеки друг, нищо и от нищо по-нищо. Обаче чак до първи снег, те скини малко дължина на десата, па и ти бре. Е, хайде от мене да мине, ба. Нека да е по-висок. А, ни думица. А от кога? От утре? Сега от домик. Чекай малко, чекай да се разберем. Никъде ни дума или само пред? Никъде. Ни наяве, ни на сън, ни от дома, никога си отдън гората. Почвам ли? Твоя грижа. Почвам. Алеле, почвам! Не, мой! А как ще си искам? А, как ще си искаш вода и храна? Е, па е така
Бог да ги благослови! Да са честити и щастливи! Да е пълно живелището и живота! Господи, който си на небето! Знаеш ли ме кой си? Да, зрецът на селището. Аз тълкувам поличбите, които изпращат нашите богове. И ако забравят да ги изпратят, знам как да ги подсетят. А знаеш ли с какво съм прочут из цялото право? Не. Думата сега на вятъра на сън хвърля. Никога и за нищо. Възхиставам се, господари. И съм еднакво равнодушен и към ласкателства, и към хули. Тогава ти се възхиставам двойно, господари. Чувал съм от людях патири, че вашите богове били много приречни. А и вас румеете ви много пъне отвътре да ги описвате при Мамиво, така ли е? Примагал и вие вярата ми, господаря. Сега ме чуй добре. Щом ми искат, нека те държат, когато искат. Ние няма да оспорваме твоите богове и няма да ти пречиме да им се молиш и да си ги тачиш. Но ако един единствен път оспориш нашите или започнеш своите да хвалиш, ще охулиш оня миг, в който си се пръкнал. Запомни ли? Както позела, господари. Аз се постарая по всичко да стана до суст като вас. Дори си се научи да говоря без недостатък. Обещавам го. На вас го обещавам и на себе си. Защото го желая. Аз искам да стана толкова с като вас. Си никой да не може да ме развити и разпознае. Докато аз самият не реша да бъда разпознат. Господи, колко е страшно велико душито на варварина и милосърдието му е не по-малко жестоко от неблагодарността. Искам да бъда благодарен, Господи. Помогни ми. Нека бъда благодарен. Балафирче, лангара, бангара, събуди.
ще хване та на къде? Арно, а то път за какво ли? Не, сигур ще обажда на князо, кой какво е сиял и как върви посевът и добитъкът, да му не кинем от честината. Не беше он, нещо друго фана на там. А? Дружки! Видим го как князо натиря. Има отреди мохт и после отзад го силно изритва. И как се едното стърми на кръвналите след като натиря? Ой, кога ще натиря? Много ми е мътно. Мътно го видя. Значи скоро ще е. Я има година, я не. Море, що ме подхваща Рачко да му обадя кой носи всичко тайно на княза? Не мой човече, вика му. Забилките питай. Казвала съм ти, ще ти казвам. Обаче това не питай. Леле, он и мен го пита. Ти да не си му обадила? Я пъти. Сега съм на глава паднала. Обаче дружки да ти кажа. Нещо става с нас пъчко. Изгуби говор момченце. Оня ден го среднах, нещо го питам. Он мучи, жалното смърчи, върти очи. Нищо му нема. А, море, него трябва да го е самодила яхнала, да го не видим от дунето отбие. И аз го гледах неколко пъти, това ще е. Нема такива работи. Супа, не.